Чичовци, Иван Вазов, 8 глава, Иванчо Йотата. Втори път читателите се срещат с Иванчо Йотата. Но що беше това нещо Иванчо Йотата? Иванчо Йотата не е нещо, а човече е дребно, сиво око, с четиняста коса и мустаки, с исполински нос и с голямо честолюбие. По младите си години той е преминал в литературни занятия, а след смъртта на дяда си варди бакалницата. Масните ръкави на зеленото му шаечево сетре и уръфаните крачули на овалените му делнични панталони доказват неуморното му трудолюбие. Иванчо Йотата, както казахме, е твърде честолюбив човек, не позволява никому да го обижда, бои се от турците и се води все с учени хора. Той взема участие във всичките сериозни въпроси, които се възбуждат в Джаковото кафене, и може да се препира успешно с учител Гатя по филологията, с хаджи Атанасия, който още припознаваше гръцкия патрик по черковния въпрос, а с хаджи Смиона, дори и с поучени хора по външната политика. Прочие, Иванчо беше учен любив и не се мислеше за прост човек. Той преди няколко време, например, в кафенето беше казал на господин Фратя по повод на българското правописание. Време е, ние учените, т.е. да се съберем и влезнем в съглашение. Трябва да оправим езика и прочия. Той се изразяваше по-книжовно и говореше на мющериите се. Вчера ми дойдоха маслини от важна степен и с твърде способна цена. Иванчо преди години четеше дамаскини житията от Амвона. Еднъж прочете житието на Алексия Божий човек и всичките баби плакаха. Той даже бил съчинил три слова за неделя Вая, за мъченичеството на свети Георгия Новии и за грехопадението Адамово, те както и житиетата били от него саморъчно писани с черковни букви, черни и червени, и с лузии и с образи. И толкова приличен на печатни, щото покойният дядо Поп Станчо напразно го ждал и двата си чифте очила да ги разпознае, но не можал. За жалост всичките тия съкровища, не знам как, изгорели, и той често в кафенето, като разказваше за това славно поприще, свършваше със сърдечно съкрушение. Кешки аз да изгорях, та не с писанието ми, за народа загуба велика. Затова често караше дъщеря си Андроникия или мужепобедителка, както я наричаше в български превод, мусикословеснейши хаджия Атанасия, да му пее известната патриотическа песня. Де са нашите славни изписания и нашите славни изписатели? И той повтаряше все тия тъжни думи. За народа загуба велика. Но Иванчо Йотата и днес не отстъпва никому в учението и страшен привърженик на П. Йотата, която учител Гатя злодейски изгони с класовете на училището. Той днес записва в бакалския си тефтер с твърде красиви черковни букви. Хиките пшикат 40 драма, силиникия 3 грама, Димитрия пихтията, пия питие 20 грама. Освен това Иванчо Йотата беше фабрица с плетник, дресновен и влажаше през коледни пости с кришем от жена си, но това не му бъркаше да мрази ужасно патриката и гони простаците като Варлаама.